Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Част от фермерите подписват споразумение с властта, останалите отново блокират пътища в страната и продължават преговорите с правителството. Край на кризата с буклука във Варна. До края на деня отпадъците ще бъдат извозени. Ъшър и Алиша Ки изпяха на любимото събитие на американците – Супербол. Камерите уловиха и страстна целувка между Тейлър Суифт и Травис Келси, който играе за победителите Канзас Сити Чифс. Започват обедните новини. Добър ден! 26 земеделски организации не се отказват от протестите и продължават да блокират пътища в различни точки на страната. Недоволните ще представят декларация с подробните си искания, които включват и оставка на министъра на земеделието Кирил Вътев. Техни представители отново ще преговарят днес с правителството. Другата част от фермерите ще подпишат споразумение за мерките, с които държавата ще подпомогне земеделските производители. Подписването на меморандум слага край на техните протестни действия. Темата следят репортерите Зорница Илиева, Алими Санков и Виктор Борисов. Земеделци и животновъди от Великотърновска област затвориха в 10:30 международния път Русе-Свиленград край Великотърновското село Поликраище. Пътят ще остане блокиран за 4 часа, но през цялото време ще бъдат пропускани леки автомобили. Защо и каква е обстановката там? Първо включваме Зорница Илиева. Зори. Да, здравейте, здравейте. В Великотърновското село Поликраище виждате атмосфера от протеста. Виждате и цистерна с 15 литра прясно мляко. В днешния ден до 2 часа недоволните фермери ще излеят на този трансграничен път мляко. Виждате и викат оставка, и иска, и играят хоров знак на протест. Категорични са, че за да не изнервят сънародниците ни от цялата страна и да спъват работата им, леките автомобили, както и автомобилите на фирми, на български фирми, ще бъдат пропускани, а до 14 часа ще бъдат спирани само автомобилите, тежкотоварните и тировете на украинците в знак на протест. Това са недоволните фермери от преговорите миналата седмица. Те твърдят, че не са допуснати въобще до преговорите, не е имало техни представители. Те са водени на тъмно. Вижте какво казаха част от фермерите днес. Задължително оставка, защото министъра мисля, че не е последователен. Не може да се афишира, че ще бъде попитан Брюксел или кой си ще бъде попитан. Затова ние как ще живеем, как ще работим. Нашите климатични условия са по-различни. Не могат аз да се съобразявам с някаква директива, която не ми отговаря на времето. Безмитният внос, който пуснаха на Украина, е нерегламентиран за нас. Те не отговарят на нито едно изискване на Европейския съюз, било за екологичност, било за спазване на пестицидната директива. Подобен ад не е бивал. Това е абсолютна анархия, било то от към изисквания, които трябва да спазваме, натиск на търговци, които ни предлагат семена, торове, препарати, разбира се, и те трябва да оцеляват. От другата страна натиска за рентите и наемите, които е просто една абсолютна касапница. Той бизнес трябва да може и да работи. Дойдохме на протеста, защото обичаме това, което правим. Правим го с желание това да създадеш нещо, да го видиш как израства и просто искаме да останем в България. Създават ни трудни условия, изискванията са прекалено много. Тези фермери
са категорични, че и утре ще затворят и в други ден през цялата седмица, докато няма истински преговори, успоредно с това искат и оставката на земеделския министър. Разбрахме, Зори, благодаря. Видяхте, играят хоро и изливат мляко на пътя в Поликраище. А продължават протестите и блокадите на пътищата и на земеделците в Кюстендилско. С какво не са съгласни относно постигнатите договорки с властта през последните дни? Фермерите там от пътя за граничен пункт Гюешево включваме Али Мисанков. Али. Добър ден, Нора. С трактори, тежка техника и разпилени плодове по главния път е затворен пътя към граничния пункт с Република Северна Македония. Хората тук не са доволни с претенциите на правителството, че всичко било договорено, а от тяхна страна искат преговори с реалния производител в малките населени места на масата за преговорите днес. Чуйте още. Тези преговори ги прави едно общество, което представлява не повече от 5-6% от българския земеделец. Крупните производители, които държат над 96% от обработваемата земя. Техните интереси не се ли припокриват с вашите? Не, категорично не се припокриват. Разделение се опитва да вкара в секторите по-големите играчи в този бизнес. Ние не сме бизнесмени, сме работници. Приказката, че нашите искания не са политически, точно такива са политически, защото искаме промяна в цялостната политика в сектор земеделие и да се насочи малко по-към интереса на обикновения и дребен български производител. 18 точки ще бъдат приложени на властта днес, ако те не бъдат подписани и официално заявени, че ще бъдат подкрепени от Министерството на земеделието. Тук обявиха, че протестите ще продължат и утре. Благодаря, Али, на теб. В този момент започва поредната среща при министъра на земеделието. Две от браншовите фермерски организации, които продължават протестите, са при него на преговори, а след обед би трябвало да бъде подписан и финалният вариант на споразумението, в което са записани компенсациите и обещаните законови промени за земеделците. Какви са исканията на тези, които продължават протестите и какво по-точно включва споразумението? Виктор Борисов сега с подробностите. Здравейте от Министерството на земеделието. Преди броени минути представители на Националното сдружение Обединени земеделски производители влязоха на среща с министъра на земеделието Кирил Вътев. Тази среща дойде, поканата за нея дойде още с нощи късно, след като стана ясно, че не всички фермери са съгласни с прекратяването на протестите и протестите им продължават. Едно от основните искания, разбира се, е оставката на ресорният министър. Срещата се провежда при закрити врата. Очакваме коментари след нея на това дали от инициативния комитет за спасяване на българското земеделие ще останат в протестна готовност. От другата страна, другият лагер на протестиращите, които обявиха, че прекратяват своята протестна активност, днес трябва да подпишат и меморандума с правителството. Това се очаква да стане след обед. В него са разписани ставките, които зърнопроизводителите ще получат като компенсация заради войната в Украина, а също така и 7-те закона, законовите инициативи, които трябва да бъдат променени, за да може да работи законодателството в полза на българското земеделие, поне така бяха анонсирани. Но какво още заявиха от Обединеното земеделско сдружение? Нека да чуем. Тук пред вас заставаме уния неправителствени организации от аграрния сектор, които не бяха допуснати на преговорите, които по мнението на министъра не са истински и които не са от удобните. Министъра вчера в изявлението отново излъга. Каза, те нищо не искаха от мен, искат ми оставката. Не, ние искахме всичко това, което сме му написали и няма нито един отговор. Нито един от Министерство на земеделието, нито един от министър-председателя. Моята ферма е на 3 км от брега от срещния на Румъния. Аз с какво съм по-различен? На кой да продам, ако продавам млякото, ще предпочитат да минат през моста и да вземат 780 евро на една крава там по трите обвързани субсидии, които са достъпни. Този път протеста няма да бъде мирен. Аз и колегите си поемаме отговорността, извиняваме се на обществото, но този път протеста как ще протече, ние не можем да кажем. Нашите хора твърдо са убедени,
че това нещо трябва да бъде прекратено. Незабавно се отправяме към премиера с молба да оттегли министър Вътев, за да тръгнем да работим всички за спасяването на българското земеделие. Да, основното искане е оставка на министър Вътев, иначе за утре се готви голям земеделски протест пред Министерския съвет. Той ще бъде национален. Иначе с днешна дата в Софийско, как стоят нещата с протестите? Границата с Сърбия е блокирана край Калотина. Затруднено е движението и край пътен възел Драгичево на автомагистрала Струма от селскостопанска техника, която протестира в този час. Благодаря за информацията. Президентът Румен Радев наложи вето върху възстановяването на правомощията на пленума на Висшия съдебен съвет и на главния прокурор. Според него правосъдната реформа, заложена в промените на Конституцията, е практически отменена след последните промени в Наказателно-процесуалния кодекс, приети на 1 февруари. В мотивите си държавният глава припомня, че с последните изменения в основния закон ВСС е реорганизиран чрез разделянето му на два съвета – съдийски и прокурорски, а правомощията на главния прокурор и на прокуратурата бяха силно редуцирани. Радев възразява и срещу наложените ограничения на правото на обвиняемите да се запознаят с доказателствата при определяне на мярка за неотклонение и задържане под стража. Президентът счита, че този подход противоречи на европейското законодателство. Според президента, чрез преразглеждането на оспорените разпоредби, парламентът има възможност прецизно да изпълни първоначалната цел на законопроекта, без да допуска погазване на йерархичната система на нормативните актове. Дисциплинарни наказания срещу магистратите, попаднали в обвързаност с убития Мартин Божанов по прякор нотариуса, ще инициира правосъдният министър Атанас Славов. Той коментира и заявката на бившия главен прокурор Иван Гешев, че ще го съди с думите, че прокуратурата трябва да разплете зависимостите. Целта на институциите е да има наказани, да бъде понесена отговорно, защото злоупотребата с правосъдието е недопустима в една правова държава. Аз поех вече публичен ангажимент, че всяко име, което бъде установено за някаква съпричастност към тази група за изнудване и за манипулиране на правосъдието, аз ще подам искане до Висшия съдебен съвет и до Висшия прокурорски съвет за дисциплинарно наказание. Това е в рамките на моите правомощия. Самото разследване е в правомощията на прокуратурата. Крайно време е институциите да почнат да работят по-ефективно. Съществувалите досъдебни производства да бъдат завършени убедително с обвинителни актове. Това трябва да е целта на държавното обвинение. Има достатъчно информация в публичното пространство, която установява връзки, която трябва да бъде обяснена и от бившия главен прокурор, пък и прокуратурата да установи има ли такива връзки, няма ли, било е блъв или е било някаква форма на зависимост. Продължава активната работа на МВР по разследването на убийството на Мартин Божанов. Изведени са няколко основни версии, заяви вътрешният министър Калин Стоянов, който присъства на церемонията по връчване на нови камери за скорост на пътна полиция. От Столична дирекция на вътрешните работи извършват проверка на място в ГРАО, където ще констатираме реално кой, как и на какви основания е извършена тази смяна на фамилното име и последните 5 цифри от ЕГН-то на Мартин Божанов. За всяко ЕГН-то има определена регистрация криминална или за едното няма? Регистрацията е друг момент по отношение на личността на Мартин Божанов. Там има няколко молби от негова страна, чрез които той е заличил част от тях, но това реално е право на всеки български гражданин. Членовете на частния клуб има ли някакъв напредък за това? На този етап ние нямаме такъв напредък. Предполагам, че всичко ще се изясни в рамките на проверката, която ще извърши анкетната комисия, назначена от Народното събрание. Двама заложници са освободени при израелска операция в Рафа в ивицата Газа. От червения полумесец съобщиха, че градът е бил подложен на израелска атака, при която са загинали около 100 души. Властите в Тел-Авив потвърдиха, че са освободени мъже на 60 и на 70 години. Те са в добро здравословно състояние и сега се намират в болница за медицински прегледи. За 60-годишния Фернандо Симон Марман и 70-годишния Луис Хар, щастливата развръзка настъпи в 128-я ден в плен. След наблюдение на жилищен блок в Рафа в продължение на няколко дни, те били освободени при спецоперация.
Мъжете били държани в апартамент на втория етаж на сградата. Спасителната операция започнала с мощна експлозия, последвала престрелка и подкрепление по въздух. Спасените мъже били прехвърлени с хеликоптер в Израел. Израелският министър на отбраната определи спасителната операция като впечатляваща. Тази нощ двамата освободени заложници пристигнаха с хеликоптер в медицинския център. Те са в стабилно състояние. През следващите дни ще продължим да ги наблюдаваме. На 7 октомври Фернандо и Луис били похитени от кибуца Нир Ицхак. Подробности за живота им в плен обаче за сега не са известни. Видяхме ги. Имаше много сълзи, много прегръдки и много малко думи. Близките на освободения Луис Хар обаче разкритикуваха израелските власти за действията им. Да, ние сме късметлии, защото нашите близки бяха спасени тази нощ. Но работата не е свършена. Израелският народ се нуждае от сделка. Плен на Хамас остават около 100 души. Израелските власти обещават да ги освободят с военна операция, а не с сделка с Хамас. Пред ABC Нетаняху заяви, че всеки, който е против израелската операция в палестинския град, подкрепя Хамас. За цивилното население в Рафа той обясни, че има възможност да се премести. Рафа е много малък процент от Газа. Мисля, че около 10-15% от територията, районът на север от Рафа вече е разчистен. Здравните власти в Газа съобщиха, че при израелската атака през нощта са загинали около 100 палестинци. Операцията не е част от подготвената от Израел офанзива срещу Рафа. По-рано американският президент проведе телефонен разговор с израелския премиер, за да го призове да не предприема военна операция в Рафа без надежден план за защита на цивилните. В Съединените щати Сенатът допусна за разглеждане законопроекта за военната помощ за Украина и Израел. Предложеният нормативен акт предвижда отпускането от американския федерален бюджет на над 95 милиарда долара. Малко над 60 милиарда и половина ще бъдат предоставени на Украина, а около 14 милиарда на Израел. Предвидена е и финансова помощ за Тайван. За сега няма определени срокове за окончателното гласуване на законопроекта. Друг законопроект, този за затягане на контрола по границата с Мексико, обаче не успя да влезе за разглеждане в Сената. Сенаторите се събраха извънредно на заседание в неделя, нещо, което се случва изключително рядко. Американските медии коментират също, че заседанието се е провело в деня на дългоочакваното събитие за американците Супербол, финалният матч от Американската национална футболна лига. Районен съд в Сливен се очаква днес да разгледа внесените от прокуратурата искане за налагане на постоянна мярка задържане под стража на 36-годишния мъж, който в петък миналата седмица заля с запалителна течност бившата си приятелка и 2-годишното им дете. Районната прокуратура му повдигна 2 обвинения за нарушаване на съдебна заповед, за доближаване до бившата му приятелка и за подготовка на двойно убийство. От вчера той е с мярка за задържане от 72 часа. Мъжът е криминално проявен. Според бившата приятелка той е бил агресивен и тя била с него от страх да не се случи подобен инцидент като този в петък. Жената сподели, че се страхува за живота си и този на детето и се надява съдът да го остави за дълго зад решетките. Ето и нейния разказ за инцидента и преживяното. Господина ни пресрещна ето тук на тази пешеходна пътека, при което се качи в колата на предната дясна седалка и извади от пазвата си шише с течност, която е примес между дизел и бензин и започна да ме полива мен, при което се обърна да полива детето. Аз се опитах да му попреча до някаква степен и след това излязох от колата, когато вече течността беше излята цялата вътре, по таблото, по седалките, върху мен и върху детето ми. Той през цялото време ни се закамваше, че ще ни запали, ще ни изгори живи. Той така или иначе щял да влиза в затвора и щял да ни излежи. Той има ограничителна заповед, издадена на 11 януари тази година. Кризата с извозването на битовите отпадъци във Варна е на път да бъде решена. Поетапното изпразване на контейнерите в най-засегнатите райони Приморски и Одесос вече започна. Проверката ни установи, че в квартал Чайка кофите за буклук са празни. От сметоизвозващата фирма са обяснили, че проблемът с извозването на отпадъците в града е технически. Повредили са се 3 от 7-те камиона, които обслужват районите. Според кмета на Варна Благомир Коцев,
Фирмата има и финансови проблеми, тъй като е поискала преждевременен превод на текущо плащане. Смятам, че санкциите са една по-крайна мярка. В момента ще дадем шанс на фирмата да оправи грешката си. Ще изискаме от тях да имат повече техника, включително и резервни камиони, за да може в една такава ситуация те да могат да реагират. И разбира се, ако това се повтори или видим, че те не спазват нашите изисквания, разбира се, ще минем към санкции и последващо така, прекратяване на договор. Финалът е за любимото събитие на американците – Супербол, което донесе победа за Канзас Сити Чифс, но разочарование за феновете на Тейлър Суифт. Надеждите, че тя ще получи предложение за брак от Травис Келси, който играе за Канзас Сити Чифс, не се оправдаха. Камерите обаче запечатаха страстна целувка между двамата. Шоуто в полувремето на матча тази година беше поверено на R&B певеца Usher. Преди представлението той призна, че е било предизвикателство да събере песните си от 30 години в 13 минути. Певецът обаче успя да зарадва почитателите си, като изпълни най-известните си хитове. Във внушителен червен туалет към Usher се присъедини и Алиша Кис. Следват прогнозата за времето и спортните новини. Приятен понеделник, довиждане! Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.